ste ispelni начален удар натоп. Сапега. Ненов. Галавино. Успешен блок. 9-2. До сега в двата завършили гейма и в третия българите са отбелязали общо 11 точки. Искам да ви напомня, че срещу румънски отбор съветските волейболисти допуснаха да им бъдат отбелязани само 12 точки, което говори за приблизително еднакви стойности на втория и трети от миналите олимпийски игри в Москва. Другарю Гиго. Тогава обаче разликата в точките, а и в съотношението на силите, което се виждаше в игрището, беше по-различно. И това ни навежда на мисълта, че трябва да помислим как е преминала годината от Москва до Варна за тези отбори, които се класираха на челни места в олимпийския турнир. На нашия микрофон е и заслужилият майстор на спорта Димитър Златанов, до миналата година капитан на нашия национален отбор по волейбол. Той чу символичната шестица, имената на състезателите, които предлагаме с доцент Гигов за символична шесторка на Евроволейбол 81-а. Добре, Златанов, наверно и други са направили впечатление. Според вас биха ли могли да конкурират и други волейболисти със своите качества, с показаното тук? Струва ми се, че има състезатели, които заслужават внимание, освен посочените от другаря Гигов, шестима състезатели в символичната шесторка на Европа. От тези, които заслужават допълнително внимание, заслужава да се отбележи изключителната игра на разпределител на съветския от отбор Зайцев, който с своята тактическа игра в разпределение извежда се своите съотборници в стрелкови позиции и помогна много за спечелването на още една европейска титла. Заслужава внимание играчът с номер 5 от съветския отбор, мисля, че се казва Шкорихим, който е един много перспективен съветски състезател и твърде млад. Може би в бъдеще голяма част от играта на съветския отбор ще се базира специално на неговата игра. Може да се кажат и добри думи за един от не младите състезатели от съветския отбор, Молибога. По-особено впечатление ми направи номер 3 от отбора на ГДР, който играе разпределител. Той е един млад... Кюнер. Да, Кюнер. Той е един млад перспективен състезател с голямо бъдеще. Също хубави думи могат да се кажат за състезателът от Чехословашката спортивска република, Приложни, който играеше с номер 1. Един комплексен състезател, който и в нападение, и в защита играе еднакво. Благодаря ви. Благодаря ви. 14-2, 2-14 в третата част на мача.
и в заключителния двобой съветските волейболисти показаха своята блестяща класа. Последна точка на 12-то европейско първенство по волейбол за мъже във Варна. 15 на 2 в третата игра и така след 15 на 3, 15 на 6 и 15 на 2 точки, 3 на 0 за съветския отбор. На най-високото стъпало на почетната стълбичка съвсем заслужено ще застанат съветските волейболисти, които още един път показаха, че нямат травми.